най-важното, нали, като казахме. Щом има храна, значи, че можем. Ние днес пак ще сме в Галатяни 2 глава, но няма да прочетем там в началото, но ако можеш да обърнеш там Галатяни 2 глава, за да имаме предвид, стих 14 до 17, това е 1352 страница. Галатяни 2 глава, но миналата седмица продължихме с поредицата си относно Галатяни и по-скоро относно благовестието. И това е главната тема на цялата книга е благовестието. Павел говори отново и отново относно благовестието и ние пак говорихме за благовестието миналата седмица. И от този отказ, стих 14 до 17, видяхме Павел да говори хипотетично за това, че ако сме оправдани чрез вяра в Исус Христос, но мислим, че трябва да запазим спасението си чрез делата на закона, тогава правим Исус слуга на греха. Защото Исус казва да почиваме в Него. Ние говорихме за това, за нашата почивка. Исус казва да почиваме в Него, защото Той вече беше изпълнил целия закон. И ако искаш да гледаш къде Исус казва точно това, Матей 5 глава, първата книга на Новия Завет, Матей 5 глава, стих 17, разбира се, ще се обърнем на Галатяни след малко, но Матей 5 глава, 1901 страница, стих 17. Там виждаме думите на Исус. И там Исус казва, стих 17, да не мислите, че съм дошъл да отменя закона или пророците. Не съм дошъл да отменя, а да изпълня. Не, той изпълни целият закон. Защо? Защото ние не можем и никога няма да можем. Това е невъзможно за нас да изпълним целият закон. Затова Исус дойде, изпълни целият закон и най-накрая даде себе си принос, жертва за нас, за нашите грехове. Точно заради това, че ние не можем да изпълним целият закон. Но Исус изпълни закона. В Римляни 10 глава. Със сигурност вече разбирате, че много ми харесва книгата Римляни, защото често обърнам там. Има много там. Даже преди вече 2-3 години минахме Римляни стих по стих в четвъртък. Малко ми беше трудно, защото има много неща там. Но в Римляни 10, от първия стих, 1313 страница, братя, моето сърдечно желание и молбата ми към Бога за Израел е те да бъдат спасени. Защото свидетелствам за тях, че те имат ревност за Бога, само че не е според познаването. Понеже като не познаваха Божията правда, като искаха да установят своята собствена, не се покориха на Божията правда. Защото Христос е краят на закона за правда на всеки, който вярва. Защо? Защото Исус изпълни целият закон. Той е краят на закона за правда на всеки, който вярва. Защото Мойсей пише за правдата, която е от закона. Ако човек прави това, ще живее чрез него. Тоест, ако някой се опитва да се оправдае чрез закона, той е длъжен да изпълни целият закон. Всяка точка. Ако сме лишени от това, т.е. ако в само една точка не вършим както трябва, ние сме виновни за целия
Както аз често казвам, като мислим за човешки закон, за държавен закон, за тези неща. Аз съм престъпник, ако престъпвам според закона, спрямо закона. Няма значение дали аз съм крадец, аз съм убиец, аз карам с повече скорост, защото няма значение, ако спазвам почти целият закон, а в една точка не съм. Например, ако съм виновен за кражба и аз съм пред съдията и му казвам, виж, знам, че съм крал, но само една не-скъпа кола. Нали? Peugeot, нещо не знам. Нещо не е известно. Не е BMW, не е Mercedes. Не е скъпа. Разбира се, аз съм крал тази кола. Но виж, тази седмица не съм убил никой. Да не ми попита за миналата седмица, но тази седмица не съм убил. Той не може да каже, добре, супер. Само една не скъпа кола, понеже не си убил никой, айде, ти си свободен. Това не е справедливост, нали? Това е, което Павел иска да казва, да ни казва в този стих. Защото Мойсей пише за правдата, която е от закона. Ако човек прави това, той се опитва да живее и да се оправдае чрез закона, ще живее чрез него. Той трябва да изпълнява всяка точка на закона през целия си живот. Без една грешка. И миналата седмица говорихме и за това, как Павел често използва тази тактика, нали? Защото той казва, ако ние вярваме в Исус и вярваме, че сме оправдани чрез вяра, но после се опитваме да се оправдаем чрез закона, правим Исус слуга на греха. И Павел използва тази тактика, за да доказва тезата, а именно чрез това, че приеме обратното за вярно и показва, че това води до противоречие или абсурд. Абсурд е да мислим, че Христос е слуга на греха. И Павел показва, че тази теза, че ние трябва да имаме и Христос, и нашите дела, води към противоречие. И тогава правим Исус слуга на греха, защото Исус казва, почивай в мен, повярвай в мен. Абсурдно е да се мислим, че Христос е слуга на греха. Както каза миналата седмица, тази мисъл даже не се струва достойна, за да се замисляме. И имайки това предвид, защото това е като основата за последната част на главата, нека обърнем сега на Галатяни и да прочетем отново от стих 14 до края на главата, стих 21. Но като видях, че не постъпват правилно според истината на благовестието, казах на Кифа пред всички, ако ти, който си юдеин, живееш като езичниците, а не като юдеите, защо принуждаваш езичниците да живеят като юдеите? Ние, които по природа сме юдеи, а не грешници от езичниците, и обясних това в миналата седмица, като знаем, че човек не се оправдава чрез дела по закона, а само чрез вяра в Исус Христос, ние също повярвахме в Христос Исус, за да се оправдаем чрез вяра в Христос, а не чрез дела по закона. Защото чрез дела по закона няма да се оправдае нито едно същество. Но ако ние самите, търсейки да се оправдаем чрез Христос, пак сме били намерени грешници, т.е.
слуги на закона, тогава Христос на греха да е служител, да не бъде. Нали? Това е абсурд да мисля така. Защото ако изградя отново онова, което съм разрушил, правя себе си престъпник. Защото аз чрез закона умрах спрямо закона, за да живея за Бога. Разпънат съм с Христос и вече не аз живея, а Христос живее в мен. И живот, който сега живее в плътта, го живее с вярата в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си заради мен. Аз не отхвърлям Божията благодат, защото ако оправданието се придобива чрез закона, тогава Христос е умрал на празно. Като мислим за предната седмица, тук виждаме Павел да продължава да обяснява какво означава да сме освободени от веригите на закона. И какво означава тогава да живеем в свобода заради Христос. Това е, можем да кажем, темата на тази глава. Свободата, която имаме в Исус Христос. И така в стих 18 пак виждаме мисълта, за която говори Павел в предните стихове, а именно, че ако мислим, че можем да се оправдаем чрез закона, пак ставаме престъпници и не само това, Павел казва, че изграждаме отново това, което вече беше разрушено, закона, който беше против нас. Отново правим себе си роби на делата на закона. Стих 19 виждаме как Павел описва закона, казвайки, че чрез него умра за него. И както видяхме миналата седмица, трябва да направим пауза, за да помислим по-подробно по този въпрос и да размишляваме малко повече, за да разберем какво точно Павел иска да ни каже духа. Защото особено с галатяни, римляни, Павел говори много неща и понякога те са трудно за разбиране. И трябва да правим пауза, да размишляваме, да изследваме Словото, не да бързаме и особено като той казва стих 19, защото аз чрез закона умрах спрямо закона, за да живея за Бога. Какво означава, че чрез закона умрах спрямо закона? Да помислим. Павел казва, че чрез закона умра спрямо закона, но какво означава това? Разбира се, не става въпрос за физическа смърт. Понеже Павел пише, няма как, ако вече е починал, да пише. Той не става въпрос, той не говори за физическа смърт. И заради това трябва да заключим, че говори от духовна гледна точка. А именно, говори за духовната смърт. И точно там виждаме защо Бог даде закона. Закона ни прави мъртви, убивани. Има подобен пасаж, за да разбираме какво става въпрос тук. Да разбираме как закона ни прави мъртви. В Римни 7 глава, както казах, много обичам тази книга, има много неща там. В Римни 7 глава, малко по-назад от Галатяни, от стих 7. 1310 страницата там, 1310. От стих 7. И пак трябва да помислим, да размишляваме върху тези думи. Да не четем бързо, а да четем внимателно. Стих 7. Тогава какво да кажем? Законът грях ли е? Да не бъде. Но аз не бих познал греха, освен чрез закона, защото не бих знаел пожелание. Ако законът не беше казал, не пожелавай. Държа да правим пауза там. Защо имаме закона? За да разбираме
грях. Какво е грях? Какво означава да съгрешаваме спрямо Всевишния и Всесвят Бог? Закона казва, не пожелавай. Помисли за децата. Децата като цяло не разбират, че не е разумно да тичат през улиците. Защо? Защото са деца. Невежи са. Не разбират опасността. Те са с приятели и играят. Някой трябва да казва, да им казва, че това не е разумно. Без закона, без Бог и без тези неща, защо е грях да пожелаваме? Да завиждаме? Аз съм водих много разговори и спорове с атеисти и други и говорихме точно за това, за моралите. И аз казах, добре, ако това, което е морално, се дефинира от хората, от държавата, масова група, общество, ако се дефинира от тях, и аз отивам тогава в един остров, където там жителите казват, че окей е да правим убийство, ако аз искам твоята земя. Има тези, които ядат хора. Не знам дали все още има, но по едно време имаше. Защо това е неправилно? Аз попитах един човек, кажи ми защо е неморално. Той каза, защото ние разбираме, че не е морално. Добре, откъде идва това знание? Защото там те вярват, че е правилно. Кой си ти да им кажеш, че не е правилно? Според теб, обществото казва какво е правилно, какво е неправилно. Според тях това е правилно. Кой си ти тогава да съдиш и да осъдиш тези хора за убийство? И той каза, не е така. Ние масово разбираме, че това е грешно. Те не разбират. Ние, заради Словото, заради Божи закон, разбираме, че това е неморално, това е грешно. Разбираме, заради Божия закон, че завист е грях. Защото Библията пише да не завиждаме, да не пожелаваме, да не убиваме. Това е точката на Павел тук. Той има предвид, че без закона аз няма да зная, няма да разбирам, че това е грях. Той продължава, стих 8. Но грехът, като използва възможността чрез заповедта, произведе в мен всякакво пожелание, защото без закон грехът е мъртъв. Пак тази идея. Без закона не разбираме грях. Но без закон грехът е мъртъв. Тоест, ние не разбираме, няма грях без закона. Стих 9. И аз някога бях жив без закона. Без закон. Но когато дойде заповедта, грехът оживя, а пък аз умрях. Както видяхме в Галатяни, той казва, чрез закона аз бях мъртъв спрямо закона. Закона, той казва, аз бях жив, нали?
Аз някога бях жив без закон, но когато дойде заповедта, греха оживя, пък аз умрах. Защо? Защото сега разбирам. Закона дойде и сега аз разбирам и заради това аз съм мъртъв. Умрях заради закона. Стих 10. И самата заповед, дадена за живот, ми се оказа за смърт, защото грехът, като използва възможността чрез заповедта, ме измами и ме отмъртви чрез нея. Павел казва, че някога преди да дойде закона, той беше жив, а след като законът дойде, Павел умра. Духовна смърт. Както той казва стих 8, без закона грехът е мъртъв, но законът го оживява и чрез това и ние ставаме мъртви. Умираме заради закона. Но какво означава това? Значи, че закона прави греха още по-греховен. И оживява съвестта ни, за да станем грешници пред живия и всесветия Бог. Няма какво да кажем пред Него, защото закона ни прави виновни пред Него. Закона показва колко несъвършени сме. Малко по-надолу, стих 13 в Римляни 7. Павел казва, тогава това ли, което е добро, стана смърт за мен, да не бъде, но грехът, за да се показва, че грях ми причини смърт чрез това добро, така че чрез заповедта грехът да стане много по-греховен. Законът описва святостта и съвършеността на Бог. Описва и колко сме лишени от тях. Преди да дойде закона и ние бяхме живи, невинни, защото бяхме без разбиране като деца. Децата са точно такива, невежи, невинни. Дори и да разберат, че нещо е неправилно, все пак не разбират защо и какви са последствията от това. Децата нямат срам от голота. Защо? Защото нямат зли мисли. Като Адам и Ева в началото, в градината. Те нямат зли мисли. Децата невинни са, прости относно лошото. Да бъдем и ние такива. В Римляни 16 глава, стих 19. Стих 19, 1320. Павел пише там, защото вашата послушност е известна на всички, затова се радвам за вас. Но аз искам да бъдете наистина мъдри относно доброто, а прости относно злото. По-добре да не знаем нищо за тези зли неща. Нашия живот ще е по-добре. Живота на тези около нас ще са по-добри. Когато нямаме зли мисли, гнусни думи и такива неща, аз имам хиляди съжаления за глупости, които съм направил като тинейджър. И аз искам да съм прост относно лошото. За съжаление не съм. Но когато дойде закона, разбира срама на голотата, като деца. Няма срам, но закона прави тези неща. Ние ставаме виновни пред Бога заради закона. Мъртви сме заради греховете и престъпленията ни, защото закона ни прави мъртви и ни дава знание за греха. Римляни 3 глава, стих 20. Защото нито едно създание няма да се оправдае пред него чрез делата на закона, понеже чрез закона става само познаването на греха. Това е закон. Имайки това предвид,
Мисля, че е по-ясно за какво става въпрос тогава в Галатяни, 2 глава, стих на 19. Там Павел казва, че умра спрямо закона. Но в това има смисъл, именно за да можем тогава да живеем за Бог чрез вяра. Закона ни прави мъртви, за да не се опитваме вече да се оправдаваме чрез нашите дела, а вместо това да вложим цялата ни вяра в Исус Христос. И Неговите обещания да ни спаси, да ни изчисти, да ни оживи, да ни даде своя си дух, да ни обитава и да ни помага да живеем за Бог. Както вече казахме много пъти, не сме спасени чрез дела, но това не означава, че делата нямат смисъл. Не, точно обратното, не сме спасени чрез дела, но сме спасени за добри дела. Този известен пасаж в Ефесяни показва много ясно тези неща. Ефесяни 2 глава, стих 8. Мисля, че всички познаят тези стихове. Ефесяни 2 глава, стих 8. Защото по благодат сте спасени чрез вяра и то не е от сами вас, това е дар от Бога. Не чрез дела, за да не се похвали никой. Всички знаят тези стихове. Но, за съжаление, често не цитираме стих 10. Стих 10 казва, защото сме Негово творение, създадено в Христос Исус за добри дела, които Бог отнапред е наредил, за да ходим в тях. Има връзка между тези стихове. Да, чрез благодат, без дела сме спасени. И слава на Бога за това. Ние сме Неговото творение. Той ни оживи. Но има причина, има смисъл. Той иска тогава да ходим в добри дела, да вършим нещата за Него, да живеем за Него. Както Павел казва, смъртта на Исус Христос и Неговата жертва не означава, че вече няма смисъл в закона. Не, закона има смисъл. Показва, че имаме нужда от Исус Христос, но и ни показва как Бог иска да живеем. А не за да запазим спасението ни, а за да угаждаме на Бог. От една страна, вече сме угодни на Бог заради Исус Христос, защото ако сме в Него, сме вече облечени в Неговата правда. Но от другата страна, Бог иска да вършим добри дела. Иска да живеем живот, който да му е угоден. Живота ни би трябвало да е свидетелство за Него и за характера му. Да показваме на другите, чрез нашия живот, че сме в Христос. Че наистина сме спасени и тогава сме новото творение. Ново създание, както пише, мисля, във 2 Коринтияни 5 глава, стих 17. Чрез Него сме нов човек. Ами нов човек трябва да живее различно, нали? Ако наистина сме нови, защо да живеем както преди? И точно това е смисъла на Галатяни 2 глава, стих 20, малко по-назад от Ефесяни и Галатяни. Съразпънат съм с Христос и вече не аз живея, а Христос живее в мен и живота, който сега живее в плътта, го живее с вярата в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си заради мен. Между другото, този стих е много известен и е много хубаво да запаметим, защото там Павел казва, че вече не е той, който живее, а е Христос в него. Както видяхме в предния стих, законът ни уби, а Христос ни оживи. Не за да можем да продължаваме в грешния си път, а за да можем да живеем за Него.
За Христос винаги имам поне малко съмнение. Когато някой казва, че е новороден вярващ, но няма никакво желание да живее за Христос. Тогава от какво си спасен? Защо си поискал спасението? Каква е била мотивацията, която те е накарала да искаш да се спасиш? Разбира се, аз не казвам, че щом сме спасени ще бъдем съвършени. Бих искал да е така, поне за мой живот, но за съжаление не е така. Нали? Не сме в този момент вече съвършени в живота ни. Но пак това е целта, към която би трябвало да се стремим. Щом сме спасени, да, няма да бъдем съвършени. Но ако някой няма желание да живее за Христос и продължава в същия път, както преди, много се съмнявам, че този човек наистина е спасен. Както Павел казва в този стих, вече не аз живея, а Христос живее в мен. Ако действително живее в нас Христос, характера ни би трябвало да е съответна с характера на Христос. Делата ни трябва да бъдат в съответствие с Неговите. Трябва да имаме желание да отразяваме Христос чрез нашия начин на живот. Хората да не ни гледат, а да гледат Исус чрез нас. Това е смисъла на тези думи на Павел. Вече не аз живея, а Христос в мен. Тоест, когато хората ме гледат, да не ме гледат, а да гледат Христос в мой живот. Да виждат, че Христос е в мен. И вече не аз живея, а Той е в мен. Между другото, това е нещо много чудно. Христос в нас, в тази кресна плът. Но това е Божието Слово. Ако сме в Него, Той е в нас. И тогава трябва да живеем, както Той е в нас. И така да приключим с главата в Галатяни. Стих 21 пак виждаме Павел да ни напомня, че не чрез закона сме спасени. Казвайки, че ако би било чрез Него, тогава жертвата на Исус Христос е била напразна. Тоест без значение. Никой не може да се оправдае чрез закона. Той просто ни прави мъртви и виновни пред всяк Бог. Показва ни, че сме лишени от Неговата слава и не е мощни да решим проблема. И затова дойде Исус, умря за нас, проля кръвта си, за да ни изкупи. Като пеем понякога, изкупен по истина чудна, спасен чрез кръвта на Христа. Той дойде, за да умра за нас, проля кръвта си, за да ни изкупи. Защо? Да не живеем за Него тогава. Каква жертва би била прекалено голяма, която ние бихме могли да направим за Него? Това е смисъл на края на главата там, като Павел отново и отново казва, че не чрез закона, но пак той казва, трябва да живеем за Него. Не като мислим, че чрез закона ще се оправдаем, а по-скоро в свобода да живеем, както сме Божите деца. Хората да виждат Христос чрез нас. Тоест, делата имат смисъл. Не за оправдание, а заради това, че вече сме оправдани. И да показваме нашата любов към Исус Христос. Както би трябвало да е при деца. Те да имат желание да се подчиняват на родителите си заради обич, понеже искат
да показват подчинение на родителите си. Да показват, че да, мамо, те обичам. Тате, те обичам. Разбира се, понякога ние се подчиняваме заради страх, защото разбираме, че има последствия. Но като се приближаваме към Бог, като го опознаваме по-добре, трябва да му служим от любов. Като мислим за това, което Той направи за нас. И аз мисля, че всяко дете, като расте, като разбира повече, достига до това заключение и с родителите. Понеже разбирам какво те са направили за мен, искам да им служа. Не заради страх, не за да запазя моята част, моето място в семейството, а защото разбирам какво са направили за мен. И не искам да кажа като длъжност, но все пак има тази идея. Нали? Те са направили много. Какво не мога аз тогава да прави за тях? Исус умра за нас. Той даде всичко. Как да не живеем за Него? Нека приключим с още една молитва. Господи, благодарим Ти за Словото Ти днес и за тези чудесни истини там, Господи, че можем да почиваме в Исус Христос, Господи, че вече сме оправдани чрез вяра в Него. Не трябва да запазваме закона и да мислим дали сме спазваме всичко, дали сме лишени в една точка. И, Господи, вече не трябва да живеем в този страх, а можем от обич, чрез любов, Господи, да Ти служим, да показваме нашата любов чрез нашите дела. Благодарим Ти, че вече не трябва да търсим да се оправдаем чрез закона, защото е невъзможно. Благодарим Ти за Исус Христос и Неговата жертва за нас. Господи, помогни ни тогава да живеем както сме оправдани, както сме Твоите деца, да живеем живот, който е угоден на Теб. Господи, дай ни сила, дай ни смелост, Господи, дай ни разум, помогни ни да разберем Словото, да имаме желание да го четем редовно, да прекарваме време с изучаването на това Слово, Твоите думи, Господи. Ние имаме голяма нужда от Твоите думи в нашия живот. Помогни ни, Господи, в тези неща и да показваме не само на Теб нашата обич, а и другите да виждат Христос в нас, Господи, да показваме, да свидетелстваме и чрез думите ни, но и чрез делата ни. Нашия живот е в съответствие с нашите думи, да показваме Твоята любов към света, Господи. Помогни ни в това, бъди с нас, Господи. Благослови останалата част на нашето събрание днес и всичко това ние се молим в името на наш Спасител Исус Христос. Амин.